И наистина искам да престанете с тези клипчета. Аз ги видях, както и всички вас. Според мен абсолютно всички тези обиди, които повечето се постват, трябва да бъдат отправени към родителите, защото те в момента възпитават един растящ човек и естествено след това един родител, който също ще възпитава децата си. Доколкото разбрах, това момиченце, майка му и баща му са в чужбина и той живее при баба си, което по цял ден няма. Ето това влияе наистина огромна, наистина играе много голяма част от възпитанието на едно малко дете и семейството и това къде то се отглежда, естествено хората около него. Аз не мисля, че детето е виновно, защото може би то го смята за правилно. Малки деца разсъждават по този начин и просто естествено и аз се видях, като го шокирах да видя момиченце, което прави с брат си, мисля, че има такова нещо, което аз не знаех на тази възраст какво е, тя го показва, да ми помня, че го показва в социалните мрежи, може ние да го видим. Но мисля, че просто няма да направим абсолютно нищо като разпространяваме на това клипче. Надявам се родителите малко да се осъзнаят и по някакъв начин да видят какво е станало и да предприемат мерки, защото това не е хубаво да продължава. Това от мен.